Сам винаги така става. Казалата се оказа, ще ти кажа моя нов режим. По цял ден колко е те лежим. Помисли за тия изпити, време нямаш. Колко имаш да вземаш, цяла вечер плаваме, като ти меташ и гониш ти вове. Големи фототени, малко стриве. Възможността плати, ще покажеш на облава. Говориме за вечния студентски живот. Гордея се съжителния мигот. Откакто си се родил, все байкано се бил. Пълен дебил, точно прави, имам няколко факти. Обичам, когато има повод да се черпим. Обичам почивните дни. Лято с пълни джобове е надюре. Обичам почивните дни. Изобщо, с предложения и лекции, нищо общо.